ти никога няма да спреш да държиш нагло. Аз съм нагъл. Ти си единствения, който се смята за голям лидер в вашия отбор. Какъв лидер се смятам? Знаеш ли, що не ти спочаташ? Защото смяташ за по-добър от останалите, си арогантен. Арогантен си към мен, арогантен си към гостите. Стига се отговаря на шеф Ангел! Арогантен си към колегите ти. Да, към продуктите си арогантен. Здравейте, приятели, добре дошъл. Още един епизод на Шеф реагира на Хелс Кичън сезон 1. В момента се намираме на 27 епизод. Аз нямам съкнико търпение да видя двобоята между Марцин и Светла, които носят оранжевите престилки. И какво са подготвили като цяло за нас, участниците този път. Така че изключително много ви благодаря. Както винаги, че ставате коментари и че ме радвате със своето присъствие. И нека сега да започваме с реакцията. България е малка, наистина като човешка длан, но много по-красива, пъстър и богата от всички стихотворения, написани за нея. Ние сме дали много на света. Златни съкровища, златни момичета, че дори и цяла азбука. Но едно от най-големите ни богатства са нашите традиции, чудните ни обичаи, уникалните ни народни песни и носи. Вълшебните рецепти, които се предават от майка на дъщеря и създават сладки спомени за цял живот. Накратко. Традициите са това, което ни прави народ. Зад питанките на картата се крият 5 традиционни български гозби. Днес ще готвите 2 от тях. И ако не се справите, съм сигурен, че бабите ви ще ви скъсат ушите. Преди да почнете да готвите обаче, ще трябва да покажете знания на кулинарни будители. Знае се, че това ще бъде още един рунд, в който дневното ви предизвикателство ще бъде разделено на 2 части и ще трябва да отговарят първо на въпроси, свързани с традициите, най-вероятно. И обичаите, нещо, в което аз въобще не съм сигурен. Но нека все пак да видим какви въпроси ще зададе шеф Ангелов, да реагираме, разбира се, на най-важните неща само, а именно после на готвенето. Това е млечен продукт. Прадумата за този продукт в славянските езици означава суров. Предполага се, че първите му видове са били доста кисели и солени. Не ви се тича още. Той е и регионален. Той е звук. Марто седи и мисли, пък Светло като катричка, цъка. Светло, слушам те. Сирене. Верен отговор. Растение от семейство картофови. Произходът му е от Централна и Южна Америка. Когато е открито, заради цвета му са го мислили за отровно, когато е зряло, и за това са го ядяли само зелено. Има дългогодишен спор дали е плод или зеленчук. Семейство картофови много, ама много антилогично ще прозвучи, но това не е ли домата? Защото тогава домата е зрял, той е червен. И спомня, че някъде бях чел именно, че доматите на времето са го ядяли са ги ядяли не озрели, т.е. зелени. Не знам, може би в момента супер много се излагам, да видим. Айде, фитнес! Манго! Манго? Ко манго, бе! В България е регионален продукт! Ти си луд, брат, блокираш. Домат? Домат, естествено! Сбързах. Многогодишно растение от род кучешко грозде. Днес по света се отглеждат над 5000 сорта. Любимата храна на колорадския бръмбър. Е картоф! Вид чифтокопитен бозайник. Според археолози, второто опитомено животно след кучето. Давай, ме. Ком? Кон си ти? Отвори си тази глава. Празна. В коя традиционна българска рецепта има конско? Значи крава. Трябва да вземеш пирес да кажеш крава. Крава? Еми не! Давам следващия жокер. Никой друго животно не расте толкова бързо. Аз! Давай! Айде, момче! Заек. Чифта купитен бозайник! Заек, купитен! Овце? Марто, стига! Мислехте за малко по-умен. Я да имам сега светлето. Ай, че и Марто идва. Давай! Не се отказваш. Харесваш, не, и спортяга. Светле, ти си. Коза? Не, ти си коза. Е, сигурно. Слушам. Аре, бе. Що тича, бе? Сега ще ви кажа. Дай, мисли, кое се ползва в българската кухня?
Прасе. Айде, казвай. Прасе! Верен отговор! Браво! Свинско, точно така. Резултата вече е 3-1. Това е зеленчук, познат от хилядолетия. Братовчет на лукът и чесъна. Купър. Лук и чесън. Братовчет на лука. Какъв братовчет на лука и чесън е копъра? Искам да чу обяснение. Трети братовчет. Ако и сега познаем, право ще разгроми. Прас. Yes! Верен отговор. Прас. 4-1. Победител в първия кръг дуела на номинираните е Светла. Няма да говориш, това беше едно от най-забавните първи части на Дневно предизвикателство, които аз няма да съм виждал. Главно само заради изцепките на Мартин. Но както и да е, нека сега се насочим към по-важното нещо и то ще е какво чест ще трябва да готвят и с какво предимство разполага Светла. Ето и предимството, което Светла си спечели. Светле, сега трябва да избереш кое ястие ще готвиш ти и кое ястие ще готви твоя противник. Не, за мен е кавармата, за Марто зелник. Само прави направо. Готвим! Айде! Какво измисли, братле? Ще правя зелника с лапата с прас. Никога не съм правил зелник, но реших да го... Никога не съм правил зелник! Това е на киселото мляко. А зелниците, а така? Мартине, не го слагай това кисело мляко. Ще направиш грешка. Да. Много яйца слаж! Глям, Мартини, се чува, не се ли предсаках аз тая каварма, на него му дадох една баница да свие там. Ами не знам, Светла, също стане, аз наистина не знам. Нека да проверим заедно какво е това пусто нещо, зелник, защото аз никога не съм приготвил и може би като твърде малък съм дегустирал. Охо, вижте дори в YouTube някой от рецептите кюсендилски зелник с тепълно тесто от село Жабокрът. Жабокрът, не знам как се произнася, ще ме посещавате. Вкусен зелник, отдолу Самоковски, невероятно вкусен зелник, кралят на баниците. И също така в Готвач БГ ми излизат 1000 рецепти за зелници. Така че нека сега да видим. Ей, той е зелник по-родопски, например. Не знам колко са автентични тези неща и не знам какво да очаквам общо взето. Кори за баница, зеле, зелка, ориз, олио, целина, сол. Но нека пък и радомирския зелник да видим. Какво пък толкова има в него? Ооо, брашно, мая, яйца, кисело мляко, вода, захар, сол. Това ми прилича на тесто за кори за баница, тези неща. Макар че не са го написали отгоре, но вече ето виждате отдолу са написали пък спанак, коприва, овче сирене, пресен лук, прас, гьозум, смардава масло и сол. Браво, много ми кеф тази рецепта, между другото. Тези не ги ям по принцип, тия зелени като копривата и спанака, но в зелник може би да са вкусни. Наистина най-важното нещо за зелниците е да използвате някакви зелени продукти и растения, като например прас, ето лапът, лопуша, бе каквото е в сезон спанак. Така че ще ми е много интересно. Абе, Светла доста трябва да се издани според мен, защото Марто да избие рибата и да приготви някакъв супер вкусен зелник, който никога до сега не е чувал и не е приготвил. Трудна работа. Добре, сега ще направя каварма омлет, каварма в прас и каварма с яйце. Светла, как ще презентираш? На дъска ли, на чиния ли? На дъска. Имах чувството, че днес не готвих сама, баба беше и готвеше до мен, защото тази каварма наистина не знам от много малка и тя ми е показала. Марто, да диша чинията. Това е дъска в момента. 5, 4, 3, 2, 1. Край! Край! Сега ще ви какво ще кажа шеф Ангелов, но не знам защо шеф Димова беше с шапка, много стилна черна. Приготвил съм разядка, която е от закласена сметана, сирене, много малко чесън, който е пресен, люта чушка и магданоз, както баба го е правила. За това ли препратката с тази чушка към... Да, точно така. Много добре. Обожавам пресни люти чушки. Сложи ли кисло мляко в самата баница? Да, шеф. Сложих спанак, прас, много малко левруда и много малко магноз, колкото дема за акцент. Плънката останалата е от разбито яйце, сирене и кисело мляко. Прекалено на боска да ми изглежда. Марти е много вкусно. Добре, шеф. Но няма вкус на зелник. Защото кисело мляко в зелник не се слага. Това е попречило и да се изпече хубаво, първо. Второ, има текстура и вкус на омлет, а не на... Прекалено много зелник. Яйце има. Има много яйца, колко сложи?
6. А не кекс, бе. В някои региони не слагат дори яйце вътре. Имаш само зелени, предварително попарени и задушени и масло вътре. Тези зелени, които слагате вътре, моля ви, подсушете ги. Ей, това е най-важният съвет, който мога да ви дам. Отново ви повтарям преди, че не съм правил зелники, както шеф Ангел каза, че се попарват. То е хубаво да се попарят, зелени останат сурови вътре. Или пък да пускат някакви примеси и да пускат водата, докато се готвят. Но все пак, вземете две кухненски кърпи и така ги стискате. Има много хубаво от водата. Лапът, лопуш, спана, каквото и да е, което ще пълните във зелника. Пък подправки, както Мартин каза, магданоз и разни такива други зелени, те си окей, те си сухи, в принцип няма нужда да ги попарвате. Е, както и да е, много ми харесаха разятките на Марто, може би бих опекал и лютата чушка, но както или пък да е маринова набързо. Време обаче да се насочим сега и към светло. Вау! Това е вау! Ако така ми сервират кавърма някъде в България, ще съм горд, че съм българин. Изключително съм впечатлен. Едно толкова традиционно и класическо ястие, с толкова разчупена и изпълнена с енергия и фантазия презентация, това е ястие за аплодисмент. Какво сложи вътре? Прас лук, кромит лук, печени чушки, пипер, сол, чурица и домати. Това е задължително за всяка кавърма. Чубрицата е подправката за кавърмата. Добре. А, и слонина съм сложила вътре. Харесваш ми. Аз съм горд заради това. Сигурно си, че и баба ти се горде. Нямам съмнение. Победител в дуела на номинираните е Светла. Поздравление. Много вкусно. Браво наистина на Светла. Тя заслужи тази победа. Беше твърде, твърде бързо минаха и двете части на това дневно предизвикателство. Аз се радвам за това, че тя си има такива спомени от баба. Аз също имам много спомени от моите родители и близки родини и така нататък. Но нека да бъдем реалисти. Чубрица. Супер, ама супер традиционна българска подправка. Някои хора дори я слагат в супи. Но знаете, в яхни, също така, в кавърми. Абе, почти където и да се замислите, в боб яхния дори се слага чубрица. Тази подправка присъства, така че няма да сбъркате, когато я слагате. Е, настъпи сега една важното. Мисля, че Светло ще има някакво предимство, като цяло в вечерната резервация. Но остава да видим как и двата отбора ще се представят. Правихте ли проба на Уелингтън днес? Не, шеф. Сме сигурни, че се получи. Какво сте? Сигурни, че ще... На те специално колко пъти се получи Уелингтъна? Нито ли пъти. Ще ми се получи тази. Готови ли сте? Да, шеф. Два пъти руца, три пъти цезар, три пъти суфле, два пъти паста, два омлета. Готвим, 15 минути. Да, шеф. Да, шеф. Добре дошли. Нас сте е много приятели. Решихме да не ви мъчим и си поръчваме цялото меню. Да. Цялото меню? Да. Добре, предизвикателно. Нищо, че слабиш кивър. Това си поръчки пържени картофи с сирене за всеки случай. Сигурно съм, че няма ти откажат. И цялото меню, и пържени картофи с сирене. Тази мацка си поръча, не ги знам кои са, само оная като евро. Както и да е, доста вип гости има тази вечер. По едно време бях и Тервел Полев и също така и Васил Найденов. Между другото, една от вас, Крис, които наблюдава тези реакции, беше ми споменала, че наскоро беше видяла именно Васил Найденов на живо, което е супер готино. Така че аз нямах какво друго да добавя, освен че когато виждам вип гости, знам просто, че ще има поръчки, които са ама супер, супер много претенциозни. Така че нека да си поръча цялото меню, няма лошо, но тия пържени картофки, наистина ли? Нищо, те са правили паста или олио, така че какво са едни пържени картофки за тях? Новата ми поръчка! Пържени картофи веднъж! Пържени картофи с сирене веднъж! Варнински миди веднъж! А, не, няма. Не, не, няма. Да, имаме гости в ресторанта на Философсай, веднъж миди! Стига, бе, хора, не сте сериозни. Съгласен съм, Дани, не са сериозни. Кой прави рулата? А, шеф. Перфектни си. Ставам вече спец на руцата. Ей, Франсе. Да, шеф. Добър си и на азиатските сосове, браво. Благодаря, шеф. Още ли трябва да го редактирам, шеф? Ма сега не е момента да ме питаш, бе. Казах ви да си направите домашното и си пробвате всички неща. Казах ли ви? Ще го редуцирам още. И като го редуцираш, какво ще стане? Вземи го и пасирай накрая. Какво да направя този сос, бе? Как го иска? Не мога го разбера. Какво иска точно да направя този сос? По-плътна текстура трябва да има това нещо. По-плътна? Да. Воднисто ти е в момента. В синята кухня храната също се бави, а назначеният за лидер на отбора Мартин изпуска ситуацията от контрол. Колко време остават Марто до издаване на втората поръчка? Шеф, сега сложихме суфлето 12 минути. А вие докато издавахте първата поръчка, не сте пипали нищо по втората ли? Това ли ми обяснявате в момента? Ще готвим една по една поръчка. Стягай си отбора. Добре. Ти отговаряш за успешната резервация на този отбор. Даже. И чакай! Окей.
окей? Чакаме, руцата трябва да стана. Няма руцата тази марка, ме, Мартине. Аз го наблюдавам какво прави всъщност, когато показва такива приближени кадри. Малко не ми харесваше начинът, по който навиваше руцата, защото трябва самите краища, ще ви оставя, нали, една снимка, да са по-навътре или поне да са прави, а той ги беше оставил да са навън. Така че надявам се да ме разберете какво има предвид. А това, че Дани има по-голямо самообладание и по-добра памет от Марто, хич не е добре, защото така той обърква самите поръчки и разчита на друг човек, разчита на друг лидер и трябва той самия да е лидер. Има два пъти Руца и два пъти Цезар статуя. Добре, добре. Стигаме, човек, стегни се малко. Стигам се. Отпусти се тога. Стига. Направо ме изкарва извън кожата, Мартин, ще откача. Ето го Цезар, шеф. Опита ли го? Да. Какво добави? Шла е горчица, по принцип както си го прави винаги. Нещо дявно бъркам, не знам какво. Лош ли е пак? И сушчица доставам. Не, не е лош пак. Но първи път, като ми го донесе, бях сигурен, че не си го пробвам. Готови сме. Суфле, сбояй. Суфле, сбояйте. Питай, за кой е пастата? За кой е пастата? Пастата е for me and for Paula. За Paula. Заповядайте. Благодаря ви. Арабията. Арабията. Малко не стана за селектьора, но... Thank you. О, пичке! А, бон апети! Перфетто, грация. Мисля, да. Реакцията на шефа Ангелов е златна, по-добра от моята. О, вие и тия двамата, когато се върят на една мази. Шеф Ангелов, Гичка, дали ще бъде при него от семейство, когато той целува жена си. И... Или пък ще бъде, когато Гичка буквално беше сервиторка в една от вечерните резервации. Винаги има някаква неловкост, някаква... Абе, комична ситуация, разбирате ли? Винаги става смеха. Но най-важното е, че шеф Ангелов не върна поръчката и все пак успяха да издадат. Държи гратов със си. Благодаря, Мартине. Благодаря. Много ви благодаря. Е, това е си в Хелскиче. От мини до пържен картоф. А гордостта на шеф Ангелов, филет Уелингтън, поръчана от Тервел Пулев, вече е на паса. Това е пържен, абсолютен Уелън. Яват всички тук. Настава цялото е сиво. Medium well? Да, шеф. Моля? Да, шеф. Това е medium well. За всички ли това е medium well? Well done, да, прилича ли на изпечено тесто? Не, шеф. Оставяме, Марко. Well done, Wellington, с сурово тесто. Това е... О, може би това ще бъде, ако някога се захванете с да правите Wellington най-жестоката... Не грешка, ми то... Да, грешка си е, но като проблем, нека така го кажем. Може да имате проблем наистина с тестото. Зависи главно от температурата и какво се случва вътре под самото тесто. Някои хора дори правят палачинка, която слагат около дюксела и самото филенце, за да може да не прониква никъде излишна течност. Но както и да е, то се готви по един и същи начин. Отвън навътре. Така че стига да ви е достатъчно висока температурата и за пъв пейстрип, т.е. на околисно тесто, трябва ви по-висока температура. Не да си го печете така на 170-180 градуса, не, 200. Блъскайте дори вентилаторчето, перката с други думи, за да може да се случи това, което трябва да се случва с многолистното тесто и да не остане сурово отвътре. Да, много съжалявам. Сега какво правим? Да, не оправя нищо. Оправя... Мога да направя един рибай. Бързо да стане. Марко! Давайте става, бе. Рибай бързо прави. Компромисно решение. Това лините нещо ми куце. Играя на сигурно. Марко! Съжалявам още един веднъж от името на целия отбор. Наново пускаме цялата поръчка. Основно. Рибай, треска, защото не може един да е другия да гледа. Мартине, верно върна цялата поръчка, бунак. Тъпанаш. Не мога да разбера какъв е проблема на Марко. Първо има на густа да казва на шеф Ангелов, че в началото не си е направил проба на Уелингтона. Шеф Ангелов още от прежната вечерна резервация, ако помните колко такива опропасти той, с право го питаше дали си е направил проба и се разочарова от него. Второто нещо... Пак опропасти Уелингтона. И тази вечер, не само защото не си направил проба, ами защото и се мисли за не според мен голямата работа, както и Дани Спартак, между другото, беше казал в една от реакциите, които бяхме направили един от епизодите, и вика, само самочувствието на Марко е по-високо от това на Едис, кой там. И сега третото му провинение е, че предлага някакъв рибай стек на гост. Няма значение дали ви гост или нормален гост. Ей, това искам да ме разберете правилно, мили хора, наистина. Какъвто и да е гостът, не мога пробутвате някакви неща, които той не си е поръчал. Окей, ако наистина е съгласен и иска по-бързо да хапне, тогава само му препоръчате това нещо, но ако е склонен да изчака,
заедно със семейството си, тогава всички ще хапват заедно и ще сте направили Уелингтона като хората. Но понеже не се чувства достатъчно уверен, именно заради това се опитва да пробута сега риба и стека. И не знам, просто аз вътрешно съм супер учуден. И, ама в крайна сметка не, че, не пак чак толкова учуден, защото това са номерата на Марко. И аз ако съм на място на шеф Ангелов, просто не знам как ще допусна такова нещо, честно казвам. Света, какво ни бави с тия руца? Не мога да разбера. Даваме ги, шеф, сега даваме още два пъти. Знаеш преди колко време съм ги поръчал? Нямам представа, защо обаче тази вечер нещата се случват, ама нещо ни се случват по-бавно. Полен с фото темпо следи само. Да, ей, тъмън това ли аз чак да кажа. В една от... Поне два пъти в реакциите, които сме правили сега, съм ви казал, че Габриела се движи, все едно отива да си купи вестника или пък някаква кифличка там от будката, която се намира пред бока. Не, в кухня сте? Хора, моля ви, поне изглеждайте все едно, че сте се забързали. Не ми харесва това темпо, няма как просто тя да продължи по-напред с това темпо. Нещо, което и шеф Ангел беше казал на Гичка в предишната резервация. Беше казал, няма значение дали имаш една или пет поръчки, ти работи с едно и също темпо. Какво, шеф, не ви разбрах? Ти тотално не си ме разбрала. Ти още не ме разбираш. Грам. Виж как се движи само, бе. Виж как се движи. Динамика. Чува ли си за динамика? Да, шеф. Вижте се като зомбита тука. Ами не мога по-бързо, старая се. Това е. Гледи само нещо на този сос. Шеф Ангелов го пробва, шеф Димов го пробва, шеф Койчев го пробва. Пак ли нещо не е наред, писта ми? Аз не съм добре. Кажи ми какво не е наред този сос. Сол, захар, оцет, много е лут, няма кориандър. Пак ли не е както трябва? Това е според мен залобошка направо за тази реакция. Габриела е така, дига ръцете и шеф Ангелов и той е предаден. Той е гледай. Какво от сегантата, какво може да си говори той с нея? Тя е разочарована от самата себе си, иска да даде повече. Мисля, че на моменти може наистина да даде повече, но той не може шеф Ангелов да изисква от нея, ако тя самата не изисква от себе си. И това между другото се случва... В кухните махар рядко да се допитвате до второ и до трето мнение на други готвачи, защото главният готвач е главен готвач. Да, непцето е незаменима част на всеки един готвач, но понякога може и да се залъжите или понякога може да не сте сигурен. Както, например, се допитвате до второ и до трето мнение, ако сте доктор. Така предполагам, никога не съм бил доктор, някой от вас, които наблюдавате реакциите, знам, че се занимавате именно с медицина. Смисъл, искате и второ мнение. Експертно. И това се чува в момента. Не знам дали шеф Ангел ще изгони, но се надявам да подобрят просто представенето си. Добре, ма. Ей така си като увисна в сухол седиш цял вече. Ей така готвиш днес. И много чушки слагаш, да знаеш. Пак съм черната овца, както винаги. Как трябва да си изпечени? Medium? Сега ще кажа, шеф. Секунда. И well. Та поръчка къде е тук? Къде е тая поръчка? Къде е? Марка, която сме издали, си я събрах, си я фърлих по навика. Къде е марката за това нещо? Ето е марката. Марко, къде е марката на стеклата? Ето е марката, шеф. Не, просто. Кой свърли там? Не, просто оттъпах малко заради това. Кой свърли там? Аз просто чистях и свърлих. А да очакваш да е пипна са от кофта за бутук? Не, аз ще я държа. Jesus. Само това да кажа. В една кухня, ако това нещо се случи с грамните маркети, то при положение, че вие нямате право да ги... Не, той Мартин ги чете, така че имат право да ги докосва и да ги виждат, но все още да не е издадена пръчката. Това ми се е случвало. Не съм го правил аз, но се случва в кухнята, когато някой готвач схвърли маркета. Леле майко. Трудно е да запомняте хем какво се готви, хем и за коя маса е. Така че вие машинално може просто да знаете общо какво се случва като цяло. Нали, колко рибая, колко уелингтона, ако сте много основни, колко разни други там трябва да направите и рибата по бройки, но не и по номера на маси. Номерата на маси идват в последствие. Разбирате ли ме за какво ви говоря? Те идват, те може да имате 10-15 марки, да речем, и успех да запомните всяка една маса по-отделно с всякакви там, които имат изисквания. Не, вие помните максимално упростено и след това, когато наближи дадена марка, ще знаете коя маса е. Но както и да е, когато се установи вече загубената марка на коя маса е,
след като сервитьори са тичали до всички маси, които все още нямат храна, за да питат какво са поръчали гости, вие трябва да скълъпвате някои неща. И може би това обяснение е твърде дълго, което в момента ви давам, но се опитвам да го съкратя супер, нали да е кондензирана информацията, но наистина е толкова сложно и наистина толкова много време отнема. Когато се намерете в голям ресторант с много марки, с много хора и когато е забързана резервацията и когато нямате хаохабер, къде отишва марката. И пропуснах да отбележа, че също така, ако не разполагате, нали, с POS система и там компютрите да следите какви марки са взимани в това ще ви бъде още по-трудно. Трябва ми пюре, трябва ми брюкселско зеле, трябва ми сос. Люксо, 20 секунди. Сос идва ли? Сега, още малко. 2 минути. Как 2 минути, бе? Почвам да аранжирам чинията. До къде си с соса? Пуснах първо за рибата, защото ми казаха за рибата, не знах, че рибата не е готов. Това, че някой не може да си отпуши ушите и не ме чува, не е мой проблем. Това е студено. Знам, шеф. Това е студено! Вижка, ела тука. Вземи си готова с бръхското залева тука. Изчезай, почвам от да гледам. Изчезай от тука. Ела, довърши соса. Трябва ми сос веднага. Жалко, много жалко за Габи. Тя е читав готвач, наистина е добра, но на моменти наистина трябва малко да се забърза. Независимо какви са били обстоятелства, но единствената причина, преди която шеф Ангел беше казал на Гичка да се вземе бръхското зеле, защото тя си го дозапържа в тигана. И по този начин да мине от едната станция на другата, за да може да го завърши това брюкселско зеле на единия котлон, докато на другия довършва соса на Габриела. Може ли ми обясниш защо смениха поръчката на Уелингтън? Смихме поръчката заради Марко, защото му е по-лесно да се спече пържолка вместо Уелингтън. Марко препоръча на господин Полев. Марко препоръчал на господин Полев. Това ли мога препоръча? Препоръча го, защото не можеш да го направиш както трябва. Може. Не. Що не го направи както не трябва? Защото няма следя, не може. Не може да се беше. Може да го направиш, но си нямаш идея, що не го направи. Да. Защото всичко е въпрос на късмет при тебе, за това. Тук късмет беше. Тука има, тука нема. И защото не ти се прави пак и не ти се рискува, затова му препоръча да е просто пържола, така ли? Що не му направи и тройка с гарнитура, кебап? Необикновеното ястие Уелингтона. Уелингтона показва на какво сме способни. Ма не го разбираш, нали? Чко разбираш? Какво разбираш, бе? О, вижте тази физиономия на шеф Ангел. О, колко е търпелив в момента. Той се е предал шеф Ангел, хем е търпелив спрямо Марко. Аз мисля, че той наистина разбира обаче за какво става въпрос. И просто самочувствието му не му дава сега път на това наистина да се извини и да каже, давай, вие сте прав. В смисъл, веки ще си намери оправдание за всичко. Забелязали ли сте го това нещо? Във всяка реакция, която правим, Мартин е казал, че е грешал, Дани е казал, че е грешал. Абе, почти всичките са си признавали грешките. Единствено Марко супер, ама супер консистентно намира оправдание за всяко едно нещо. И дори когато отново пропасти Уелингтън, каза им, нямам си идея, шеф. Обаче мога го направя. Какво разбираш? Кажи, какво разбра? Слушам те. Какво разбра? Какво ти стана ясно? Не му обръщай. Аз обръщам и ти гръб, като си го не му обръщай гръб. Ще ми бутнал към скарата за ръпа. Не мисля, че един Уелингтън направи да ли съм лош го спачен добър шест. Ти никога няма да спреш да се държиш нагло. Аз съм нагло. Ти си единствения, който се смята за голям лидер в вашия отбор. Какъв лидер се смятам? Знаеш ли, що не ти се получат нещата? Защото смяташ за по-добър от останалите, си арогантен. Арогантен си към мен. Арогантен си към гостите. Стига си отговарял на шеф Ангел! Колегите ти. Да, към продуктите си арогантен. Марко, за мен такова поведение в кухнята не е допустимо, човек. Можеш ли да правиш Уелингтън? Да, шеф. Изчезвай, изчезвай, изчезвай. Заставай тук. Да, шеф. Марко, за това как се държиш, малко ти е. Арогантен съм бил. Баба ти е арогантна. Опитвам се тези реакции да са позитивни, да са колкото се може забавни, но Филип ви го каза, Мартин също ви го каза, Дани Спартак ви го каза и аз ви го казвам. Ти в една кухня не може да се държите по такъв начин. Дори да мислите, че сте в правото си. Долу главата, както каза Филип, да, шеф, и просто показвате на какво сте способен. Така че малки неща, дори като това, че шеф Ангелов го пита за трети път какво си разбрал, Марко трябва да каже, сега ще ви кажа, шеф, само да си обърна стиковете.
тогава да може да се обърнете. И пак да говори с шеф Ангел. А той е така просто. Има такъв тик, забелязали сте, е така прави. Или пак е така. И се обръща. И така един-два пъти преглъща. Нещо се прави, че нали, върти там на скарата и отново се обръща към шеф Ангел, защото няма какво да му каже. Защото знае какъв е изходът от тази ситуация и изходът е един. Изходът е според мен, той е да бъде номиниран. И не за първи път шеф Ангел го гони от кухнята и то главно защото е свързано с неговото поведение. Сос е перфектен. Котлетите са перфектни, кой ги прави? Паше! Браво! Съвършенство в чиния. Пробай си тъпия сос. Пробай му сос. Добро. Пробай пак. Колено. Ти опита ли ги ти неща? Опитай го, шеф. Лъжеш ме, бе, пич! Лъжеш ме! Ако си го опитал, няма да ми го зададеш така. И нарочно го правиш. Не, шеф, ето, давам ми. За какво стоиш от тук, бе? Да готвя, шеф! Покажи тогава! Да, шеф. Ето, шеф. Воу, това беше опасно. Шеф Ангелов много близо му го хвърли. Беше наистина опасно. Довършвате основните. Да, шеф. Издавате десертите. Да, шеф. И ви чакам с един номиниран. Да, шеф. Да, шеф. Момичета. Да, шеф. Справихте се добре. От един момент нататък. Издавате десерти и ви чакам с един номиниран след малко. Да, шеф. Окей? Да, шеф. Кой? Еми, Габи и Марко най-вероятно. За което, разбира се, Марко няма да е съгласен. Ще каже, че трябва да е номиниран. Той Мартин вече си е номиниран без това. Не знам също. Дай се сочим право към елиминациите. Защото тази вечер трябва да има елиминация, нека не забравяме. И да видим какво ще се случи. Аз съм всичко, но не е арогантен. Какво? Аз съм всичко, но не е арогантен. И ако не мисля, че съм по-добър от тези хора тук, моите колеги, готвачи, няма съм тук. А ти си мислиш, че си по-добър от тях? Разбира, че съм по-добър. Ако не е за кошето, аз се създавам. За разкарване. Дани, смяташ ли, че Марко е по-добър готвач от теб? Не. Филип, смяташ ли, че Марко е по-добър готвач от теб? Шеф Ангел, хайде стига с тия въпрос. Дори Гичка да пиде, пак ще каже не. Това е губене на време в момента, но много ви повтарям. Начинът, по който се държите, е далеч по-важен от това какво всъщност мислите. Тоест, ако Марко наистина го вярва в костите си, че е по-добър от другите, тогава го покажи. Кажете го и на всички. Мартин. Да, шеф. Искаш ли да останеш Хелс Кичън? Да, шеф. И мога да покажа много повече той, което съм показан до момента. Знаеш какво? Да, шеф. Вярно. Благодаря, шеф. Заповядай, строя. Светла. Да, шеф. Трябва да съм идиот, ако те пусна да си ходиш на този етап. Връщи се в строя. Габриела. Да, шеф. Плаха си. Няма по-дразнеща гледка за мен от тромав млад човек. Младостта е толкова енергична, жива, драматична. Спомням си себе си като млад. Имах сили да обиколя света за един ден и на другия ден да започна от начало. Не знам какво ви става на вас, младите, в днешно време. Изгубили сте фокус, изгубили сте воля за живот, камо ли за приключения. Габи, много си ми сладък, но ти си тръгваш тази вечер. Добре, шеф. Свали курката. Страхотно момиче си. Искам да имаш повече енергия. Добре. И повече ентусиазъм. Ехо, горд съм с тебе. Научи много неща. Започна да изграждаш свой стил, но трябва да вкараш повече енергия, окей? Okay? Добре. Шеф. Всъщност, искам да я запазиш. Благодаря. Но това не е сувенир. Да, да, да. Това е обещание за това колко велик готвач ще станеш. Окей? Okay? Да, шеф. Благодаря ви много. Спе, на добър час. Довижда. Чао. Ей, тя правеше някои грешки в предишните резервации, но не мисля, че пак чак толкова пагубно беше нейното представяне. Просто не извали късмет, според мен. И шеф Ангел преспокойно можеше, разбира се, да изгони Марко или пък до някъде и Мартин. Но тази вечерна резервация, просто тя се сломи по едно време и доста са надъхващи думите на шеф Ангел. Това за младите, което каза. И
И също така главно за курката, защото Габи е първата, която получава своята курка. Много рядко шеф Ангелов дава курката на който и да е, да може да се запази. И факта, че не само и даде курката, а ми каза да я служи като споменен вид и като напомнение, че в бъдеще ще бъде велик готвач. Е, това е просто... Надявам се, ако все още не се е случило, да се случи един ден с нея. И тя се справя супер добре. Надявам се и вие да се справите обаче добре. Твърде емоционален станах, просто и не го очаквах. И когато тя също беше номинирана, така едното се навърза с другото и ми стана леко гадно. Но се надявам все пак да сте с добри чувства, мили хора, и да сте научили по нищо ново, да ви е било и забавно на моменти, въпреки определени супер дискомфортни ситуации. Така че, ви пожелая един разкошен и много слънчен ден. Ще се видим много скоро. До после!